Затвори си очите за момент. Сега си представи едно място, в което всяко едно дете расте обградено от любов, грижа и вдъхновение. Едно място, в което мълчуганите с лекота откриват своите таланти и интереси и са насърчавани да мечтаят и да вярват в себе си. Представи си едно място, в което детските усмивки и смях са най-важните звуци, а всеки ден носи ново вълнение и откритие. Минават години, в резултат от които това наше идеално място се е превърнало в свят. Свят, в който всеки един възрастен обича живота. Обича предизвикателствата, които с лекота преминава. Обича да се учи, обича да се усъвършенства, обича да вдъхновява и да помага. Но кое е това място? Това място е нашият свят. Образователно-творческо студио Норма. Там, където израстваме уверени.